Добър вечер, уважаеми зрители на предаването Линия култура. Продължаваме гостуването си тук в град Шумен, в драматично-кукления театър Васил Друмев. Ето и темите днес. Над какви нови заглавия работи трупата на драматично-кукления театър Васил Друмев в Шумен? Какви цели си поставя неговия директор Илия Виделинов не само за този сезон, но и в перспектива? И как точно тук няколко млади актьори се заразиха от магията на стендъп комеди жанра, за да провокират и себе си, и публиката? Като начало, няколко предложения от афиша на театъра в следващите дни. На 10 март на детската сцена от 11 часа ще се вихри Циркус Маестро – шоу-спектакъл с сапунени балони в сферата на класическата клоунада. Действието се развива в цирка на господин Маестро, а негов асистент е Ернесто. Участват Виляна Димитрова и Росен Караджов, автор и режисьор е Коля Китанов. На 11 март на малката сцена от 19 часа е авторският моноспектакъл на Илия Виделинов «Пияният». Един пиян мъж, който пие до собствения си разпад, търси истината в повишаването на градуса. В алкохола ли е истината или просто започва с едно малко, без което се скитаме безцелно в нощта? На 13 март от 19 часа на основната сцена можете да гледате «Мухите» по Жан-Пол Сартър, превод Галина Меламед, режисьор Дамян Тенев. Със специалното участие на Стоян Радев и актьори от трупата на театъра. Сартър казва, че човек е осъден да бъде свободен. Никой няма власт над нас, докато ние не изберем да му я дадем. Свободата е дар, но и бреме и отговорност. Здравейте, как сте? Ето, загадъчно. Това е чудесно. Искам да попитам колко от вас са били на стендъп тук. Но, вие не сме какво не избъркахте, защото бяхте тази вечер при нас. Светло Иванов и Димитрия Милушева, част от театралната трупа тук и същевременно активни участници в стендъп комеди сцената. Как всъщност започнахте да правите индивидуални спектакли? Ами, мисля, че не са спектакли, ние правим шоу. Започнахме, мисля, че това лято? Това лято започнахме на сила. Накараха ни, принудиха ни на сила да присъстваме, вързаха ни тук и така дойде един човек, започна да ни приказва някакви неща, как да бъдем смешни. Скочихме малко в стендъпа с двата крака. Наистина, аз си мисля, че не бяхме достатъчно готови. Започнахме, заребихме се и видяхме всъщност, че този тип шоу е лековито. Някакси аз се чувствам много добре, когато го правя, публиката се чувства още по-добре. И така, има нещо романтично в стендъп, има нещо, което е много секси и това е, че нямаме роли. Там сме, аз лично обичам да говоря много за моите случки от живота, които сами по себе си са забавни за мен и се оказа, че са забавни и за хората, което е страхотно. Димитрия, при вас как започна всичко? Всичко започна всъщност като въркшоп. Имаше въркшоп и мен ме вързаха също, само че казаха няма да участваш. Обаче на мен толкова много ми се участваше, защото ми е било винаги изключително интересно какво представлява това. Аз доколко ще мога да се справя с такова нещо. И ми беше наистина огромно предизвикателство, колкото и клиширано да звучи. Естествено, в началото много се стресирах, защото, както каза Светлио, скочихме така с двата крака в дълбокото. Обаче се оказа пък и много сладко. Нали, същевременно. Много такова приятно, стресиращо, приятно, сладко. Една такава амалгама от много-много усещания. Изключително приятно е, когато успееш да разсмееш публиката. Значи това е изключително трудно от една страна.
И същевременно изключително приятно. Карате да се чувстваш, поне мен като актриса, ме кара да се чувствам наистина много-много добре. Просто да успееш да разсмееш хората, да усетиш тази енергия, да преодолееш себе си, да преодолееш, нали, така, много неща. Как готвите темите? Изцяло сценарно как се готвите? Онзи ден събудих се в 4 часа през нощта и не успях да заспа и си отворих телефона и започнах да пиша някакви страшни дьорщини за стендъп и се получи нещо невероятно. Наистина красиво. Другото е, че си създадох навик да записвам абсолютно всичко, което ми е смешно на момента сега. Това ми е смешно, вада си телефончето, записвам си го и след това, когато си правя текст, започвам да си влизам в библиотеката и да търся някакви нови неща. Да, така си правя с текстовете. И е лесно, забавно и готинко. А темите? Темите... нямам теми. Никога нямам теми. Започвам от една, в друга, пета, десета. Нямам заглавие на стендъпа, което е много красиво, защото не искам да влизам в рамка, искам аз да се забавлявам от нещата, които правя и това ми е рецептата да се забавляват и хората евентуално на това, което правя и това, което приказвам, но 90% от стендъпа са неща от личния ми живот. И това е хубаво, защото хората се намират в тези истории и се забавляват още повече. Наистина излизат от тук много заредени и това е прекрасно. Това, което правим наистина, е чудесно нещо. Димитрия, вие как се подготвяте? Ние имахме уъркшоп, както казах, с Георги Кючуков и имахме интересна игра. Избираме думи и на базата на тези думи всеки спонтанно разказва някаква история, свързана с конкретната дума. Това също така е като някакво постоянно упражнение, нали, което правим. Аз също гледам страшно много различни стендъпъри и български, и чуждестранни. И по същия начин, то е нещо, което ни държи в някаква постоянна кондиция, защото навсякъде търсиш теми или пък нещо ти хрумва, записваш го веднага, виждаш какво може да произлезе от това. Понякога зацикляш, нищо не успяваш да измислиш и от това произлиза нещо в един момент. Само по себе си също е смешно. Да. Ами благодаря ви, пожелаваме ви успех. В края искате ли да се оплачете поне по телевизията за това, че насила са ви накарали да го правите? Димитрия? Аз не искам да се оплача, защото аз наистина имах огромно желание и някак си сбъдна ми се. Така, не мога да кажа точно, че мечта, но наистина нещо, което така ме провокираше преди да започнем още да го правим. Благодаря ви, успех. Благодаря. Директорът на драматично-кукления театър Васил Друмев в Шумен завършва през 2013 година актьорско майсторство за драматичен театър в надпис Кръстю Сарафов. Пак там е завършил и менеджмент в сценичните изкуства. В момента с колеги репетира ново заглавие в афиша «Търси се автор» от Жан-Пьер Мартинес. С него разговаряме за целите, плановете и идеите на шуменската трупа. Господин Виделинов, благодаря ви за поканата. Поздравления за това, че намираме тук една прекрасна атмосфера. Много млади хора, амбицирани, репетиращи, разучаващи текстове. С какви амбиции, желания и въобще така, с какъв афиш започвате тази година? При нас здравейте, добре дошли първо. Радвам се, че така имате времето да отразите какво точно правим. За амбиции няма да говоря, защото ние сме в крайна сметка всички сме на някакво място с идеята да свършим конкретна работа. От гледна точка за артистите, да, много са будни. В момента всички са доста заети. Просто репетираме 4 неща едновременно. И трупата не е малка, но не е и голяма. И няма свободни хора. И поради тая причина се налага така леко дори навява спомени на студентските години, в които всеки е намерил някакво кътче и си събира и си учи текста. От гледна точка за афиша, който тази година ни предстои, вие знаете, че при нас сезоните се измерват септември-юни, така че ни хващате по средата на такъв.
В момента това, което репетират, е един авторски текст на голяма зала на Теди Москов с артисти от трупата. Гостуващи са Евгений Будинов и Майя Новоселска. Тук горе репетираме на Жан-Пьер Мартинес «Търси се автор». Един текст не е поставен в момента. В страната преведохме ние на здраве. Съответно започнахме от скоро репетиции. Надяваме се, че на 8 марта ще излезем. Днес в София започна репетиции Бойко Илиев. Тази година ни е акцентът в семейния театър. Започна Роби Худ с Ники Илиев и Елена Петрова гостуващи. Отново цялата трупа вътре. И ни предстои така, миналата година пуснахме кастинг за екип, драматизация, сценограф, композитор, пълен екип. Ивайло Ненов го спечели и сега на 31 марта започваме тримата мускетари, които се надяваме, че излязат през месец юни. Така, този сезон ни е по-съсредоточен върху семейен театър. Какво значи това? Важно да разгранича. Това са заглавия, подходящи както за подрастващите, така за учениците, по абсолютно същия начин и за редовия зрител. Не говорим за детски представления, говорим за драматични представления, за възрастни, но подходящи за всички възрасти. Зрелищни, с песни, с боеве и така. Затова и Робин Худ и мускетарите се шегуваме в едното саби, в другото шпаги. Намираме ви тук, работейки, вие работите на няколко сцени, стендъп комеди сцената, театралната, куклената сцена. Да се спрем обаче на първата, как решихте да организирате стендъп комеди зала? За мен е много важно директорът или въобще там диригента или който и да е водещият на каквото и да било, на случката, да чува хората, с които работи. Самите артисти проявиха желание да опитат, да видят какво е това нещо, дали е подходящо за тях. Извиках колеги, които се занимават само единствено с стендъпа като жанр. И започнахме стъпка по стъпка. Първо как се пише, второ какво е, трето първи техни опити. За да стигнем до това да имаме в афиша подобен тип закачка с публиката, така да кажем. От гледна точка за самата зала, това е бившото кафе, бившия кафе-клуб на театъра, който от много години функционира, беше склад. Заедно с колегите артисти го изчистихме, пребоядисахме, реставрирахме с неща, които бяха бракувани вече и това е видът, в който го намирате. Смело решение от ваша страна. Това е много комерциален жанр, поне в големите градове. Затова започнах от тази тема. Като цяло в страната сигурно сме единственият театър, който има стендъп група. Със сигурност. Нали, както импровизационният театър, защото имаме и такава, и стендъпът са по-ново въведени жанрове. Нали, стендъпът тръгва от така английския корнер театър, който е във всеки парк. Има една малка сценичка, в която някой разказва нещо си, някакви случки. Но тук поздравлението е за тях, защото те пожелаха да влязат в тези перипетии. И съответно минаха през преборването на различни свои страхове, за да имаме тези резултати в момента. Почти винаги са ни разпродадени стендъп събитията. Града нямаше стендъп, имаше основно гостуващи. Куклената сцена, тя също е, за разлика от във Варна, да кажем, съвсем отделна институция. Тук обаче сте под една шапка. Какво ви е желанието? Как желаете тази сцена да се развива? За огромна жалост и мое съжаление, сцената има определен капацитет. Говорим за детската зала и нямаме, да кажем, там възможностите, които, примерно, Варна им позволява сцената. Затова ние правим повече класически приказки в по-малък мащаб, защото
играчките на режисьорите са по-малко на самата сцена, така да ги наречем, нали, кръгове, пропадала, осветлението и прочее, което е, нали, леко поскъсява възможностите, но винаги във всеки един сезон гледаме да, така насочени ли сме, да имаме по едно изцяло ново българско авторско заглавие, както в момента, вие мисля, че бяхте при тях, репетират текст, който си е написан за нас, за приключването на зимата и започването на пролетта. Имаме и други такива, като Фонтана на желанията. За сметка на това имаме и класически, като Тримата мускетари, като Чими и така нататък. Как решихте да поканите Теди Москов тук на ваша сцена? Четох, че за първи път той работи с Шуменския театър. За първи път работи. Теди е един чудесен човек с изключително чувство за хумор и при всички тези колеги е много трудно просто да напаснем графиците. Така че много се радвам, че успяхме да намерим времето и той откликна на поканата и ще видим сега резултата съвсем скоро. Риците се паднахме! Какво? Да! Нищо! Не! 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 Дайте, чакай, спираме! Оп! Ти си! Не! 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 Моят фюрер каза не! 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 Само, че не се чува риците, защото тя пееше през това време. Хората ще видят, че да, изтеглили сме някаква песен. Ако не се чуе, че са риците, то добре, всичко рупа. Не, само казвам грешката. Продължаваме нататък. А въстриците са това, не си видял добре. О, съжалявам. О, ще ги превзема Саншлус. О, ще ги превзема Саншлус. Аншлус Фанцунг. Анцунг Анцунг Юберарес. Да ни разкажете малко и за проектът на Номент 2.0, който зрителите, по-скоро гостите и гражданите на Варна имаха възможност да видят и дори да са съпричастни. Разбира се, проектът на Номент 2.0, както и последващият проект, който беше Времената, които ни променят, с така желанието ни да обхващаме жанровете на съвременните изкуства, различни от театъра, но ползвайки театралните закони. Това е радио-балет театър, в другите страни е доста, да кажем, една Германия, една Холандия, те правят много такъв тип театър, в който самата публика са главните действащи лица вътре в самото зрелище. И двата проекта вдъхват на самите паметници изключително много живот и дават различна гледна точка и перспектива към това защо те са направени. С Монумент 2.0 взехме доста награди, той заедно с Стефан Щерев и Лигна. Същия екип се събрахме и за Времената, които променят, което въпросно представление ще имате възможността и викания да гледате в рамките на фестивала Друмви театрални празници. Колегите ви с ентусиазъм споделиха, че е възможно лято да излезете на лятна сцена. Миналата година излязохме, поиграхме на открито в Пловдив античния, в Велико Търно, на Варна, на доста места. Тази година малко по-широка е амбицията ни, така да кажем, желанието ни, защото и Тримата мускетари, и съответно и Робин Худ са представления в мащаб с, как да кажа, не просто цялата трупа, има и допълнителни хора, които влизат в тях, и самата наша голяма зала, затворената, е достатъчно дълбока и широка за тези представления, но ми се ще да ги видя в по-различна обстановка. Така да го наречем, на един античен театър, на един летен театър във Варна, защото са заглавия, които са, ще бъдат реализирани, дай Боже, в епоха, и би било интересно да се види. В края на нашия разговор, похвално за млад човек като вас, да искате да модернизирате институцията и това се личи в подхода ви. Кое е основното, което искате да се случи тук в театъра, вие да постигнете като директор?
Това е хубав въпрос. Никой точно не знае какво точно иска да постигне. Всички знаем на къде вървим. За мен е важно да има будни хора около мен, да има будни артисти, които да търсят как да повишават възможностите си. Относно дигитализацията, ние сме тръгнали един дълъг, бавен път, който, нали, за жалост, няма да се щракване на пръстите да ни се получи. Нали, снимаме трикамерно представленията, имаме подкаст в Spotify, който е за детски приказки и се радва на изключителен голям интерес, което доста така ни учудим и затова продължаваме, нали, ежеседмично и за приказки там. Както и при трейлерите, тизерите. Младите хора, знаете какво стана с цирковото изкуство, нали, за огромно съжаление, но младите хора генерално не тачат повечето много така четенето заради изключително лесния достъп, защото маймунката отваря и намира всичко и няма нужда да го знаем това нещо. Тук по-скоро опитваме да ползваме тези канали, това ни е, така поне на мен ми е голямата мечта, да успеем да намерим начин на тези канали да действат като провокация за абсолютно всички хора. Благодаря ви. И аз благодаря. Има трудни неща, като например да кажеш на някого: прости ми, сгреших, обичам те. Обичам те е много трудно за казване. Ето, вие, например, можете ли сега в този момент да ми кажете, че ме обичате? Кажете: Александра, обичам. Хайде, кажете: Александра, обичам. Ето. Александра, обичам. Не, не. Александра Михайлова, здравейте. Радвам се да се запозная и с вас. Как готвите текстовете си? Как подбирате темите? Ами, темите са от живота, защото стендъп комедито, то не е в театъра, примерно учиш роля, имаш текст, дори когато са авторски неща, те се репетират. Тук ползваш собствения си живот. И моите теми идват от живота. Аз съм актриса в провинциален театър. Постоянно трябва да пътувам от София до Шумен с влак. А влака е един нескончаем извор на теми и на случки. И така, някак си, живота ти ги поднася сценариите. Просто. Какво показва общуването ви с пътниците във влака до тук, от това, което правите, като собствен творчески анализ на темите? Ами, аз го казвам и в самия стендъп, че според философът Сартър, адът това са другите. И за мен Сартър е пътувал редовно в БДЖ, защото в БДЖ ада са другите пътници, които ти си на тясно пространство с различни хора, всеки с абсолютно различна експресия. И това са много години и изключително много случки. Повече енергия ли взима стендъп комедията или по-скоро ви зарежда с оглед на факта, че общувате по-камерно с публиката? Ами, докато бъде измислен стендъпа, взима страшно много енергия, защото някой път на мен ми се е случвало да прехвърля страшно много материал и на мен нищо от това не ми е забавно. И това взима енергия. Когато обаче застанеш на сцената и чуеш първия смях, и особено когато влезеш в серия, в която публиката се закача за тебе, това зарежда с изключителен адреналин. Аз след шоу ми се е случвало да не мога да заспя до 3 през нощта, защото съм толкова заредена. Мога да изигра още 10. Много е хубаво. Кои са предизвикателствата? Не искам да употребявам думата рисковете. При появата на един актьор на стендъп комеди сцена. Ами, кои са страховете? Ами, най-големия страх е тишина. Стендъпа се храни от шумна реакция. Даже не може. Случвало се, много е мъчително. Някаква смешка, която е нова, и я проверяваш, и ти виждаш как хората са. Това не стига. Там иска си, и това е огромен риск. Тишината в салона. Да разбираме, че тук импровизацията е
допустима, дори препоръчителна в дадени моменти? Ами, аз предпочитам да не импровизирам, защото много се предпочитам да са ми наредени нещата и да не ми дават много поле, но някой път самата публика подава. Един път на един от последните стендъпи, едно момче беше изведнъж, аз продължавам да говоря и чувам смях и се обръщам към него и той каза: "Ох, аз сега схванах смешката." И беше жестоко, защото викам: "Страшно ти благодаря, нали, може да е късно, но поне." И така. Колко комедии имате до момента и готвите ли нещо ново? На къде гледате сега? Ами сега ще опитаме. Ние всъщност след второто ни шоу моментално ни пуснаха в дълбокото и имахме стендъп на голяма сцена, която е доста голяма, шуменската сцена, с Шкумбата. Той трябваше да излезе след нас, т.е. нещо като подгряване беше. И това беше доста сериозно изпитание. След Шкумбата дойде Кръстю Лафазанов. А за мен Кръстю Лафазанов е идол от детските години още. И няма как да си по-смешен от Кръстю Лафазанов. Те сме си опитвали. Беше изключително забавно, защото ние различен вид са ни материалите. То няма как... Какъв беше въпросът, че се разсеях? Върху какво работите в момента? Да, и понеже тези шоута бяха успешни и сега се опитваме да вкараме и някакви по-нови текстове, защото предполагам, че вече някакви хора ще почнат да идват за втори, за трети път. Да, но успех. Иначе аз обичам да разказвам една и съща смешка много пъти. Успех ви пожелаваме. Благодаря. Край на днешното предаване ви приветстваме с изключително добро настроение тук от град Шумен.